След 20 години усилена работа, Марс Армор от няколко години се нарежда сред световните лидери за производство на средства за индивидуална балистична защита. Произвеждаме висококачествени бронежилетки, плочи, щитове, каски, одеяла, леки костюми за разминиране. Всичко това се тества детайлно в лабораторията на компанията. Качеството е най-важно за нас, защото ние защитаваме нашите защитници, това са полицейски и военни служители. Според проучвания, направени в САЩ, Великобритания и Индия, Марс Армор е ключов играч на международния пазар на бронежилетки и каски. Ние продаваме бронежилетки на 5 континента, в 87 страни. До сега сме произвели за 20 години над 820 хиляди различни продукта. Най-важното е, че при нас има много добър изграден екип, хора с опит, съзнание, които работят с страст и любов в тази работа. За 20 годишнината си компанията събра свои партньори и приятели и отвори пред тях вратите на цеховете си за средства за балистична защита.